Здравейте, аз съм SpeedyBG и сега играем малко Kit PvP в Godcraft, един много хубав сървър при мен и сега мисия. Виждате, чата са всичко. Скина ми. Ви се занимава да ви го показвам. Ядем си ябълката. Ядем си стренката. Ядем това. Стренката Fire Resistance. Health, не знам за какво ни. Първо да си оправим. Това ми е нужно. Тези неща вече са нужни. О, бага, той е утре, бе. Аз ще го бия с лъка. Ако разбера къде отиде. Разбира се, Къде отиде, бе, идиот? Малумник, самоубиец. Къде отиде самоубиеца? Къде отиде самоубиеца? Къде отиде самоубиеца? Това няма ли някой, който иска да се бием? Тато сме много малко хора. Няма ли някой, който иска да се бием? Аре, бе! Дразня се. Ще загина. Елате да се бием, бе. Аз за това съм дошъл. За това да снимам, бе. За да си обикаям около Kit PvP арената. Къде са? Вау. Къде са те идиоти? Елате, де. Някой иска ли борба? Дай ще се наям Дай ще си пия полшенките. Даже благодаря, че ми загубихте времето. Мога да си... видя го. Ела ви, бе. Ей! Хакер! Хакер! Не са хакер, просто името му е хакер, бе. Бе, аз си голда на ипълката. Яш голда на ипълката. Бягай! Май си късмета. Сега тук ме бият. И фреймовете са ми кошмарни, щом снимам, бе. Стига сте ме били! Опитвам се да заснема видео как аз ви бия, не вие да ме биете. Стига! Мамумник! Чиги, бе, аз имам Fire Resistance, не забравяй. Добре, те са тим. Стига сте ме били, бе. Аз съм нормален човечец, който си изключил F3-то. Бягай! Бягай! Имаш спитка. Стрелят с стрели. Боже. Бягай. Лъка ми го няма. Я си тъпата ябълка. Добре, на къв ти причам? На тъпри, бе. Ей! Вие на какво ще ме изкарате? Няма хакери, мръсни, читери. Не знам какви са. Не са читери, просто по най-идиотския начин са тим и искат да ме направят на едно. Я си ябълка, те бягай. Има спитка за това, ОБГ. Изпратете ме надалеч. Бягай. Отритам, fuck yeah. Саби, елата. Елата ме, бе. Елате. Не мога да те оцея. Ти пък с тия си ме цел с стрели. Само тук ще ми дойде един пич, точно така. Дойде ми един пич, както познах. Поне те оцелих. Умри. Тъпи тимове. Ще ви скъсам, ама
Силата е в бройката, драги. Виждам как огнени стрели прехвърчат. С това бягай, бягай, бягай. Бягай, бе. Бягай, бе. Ови тук са... Fuck yeah. Ще умра накрая, нали знаете. Добре, стига! Идиоти! Тапаци. Оставете ме да бираме, толкова ги нямате сърце. На мен ми лагва, защото снимам. Толкова нямате сърце. Никакво даже. Никакво сърце. Да, и ме запарихте. И си включих F1-то. Да, знам ви вас. Идиотите, които ми пречат да си направя видео. Махай се, хаки, че. Махай се. Браво. Чибо. Ще те скъсам. Не казвам, че е хакер. Просто името му е Хакер 18. Ай, би ме да. Колкото си искаш ме би, бе. Ти нямаш Fire Aspect. Сети ли се, бе? Да, с стрели ще се биеме, бе. С стрели ги, бе. И аз мога така. Добре, очевидно с стрели не става. Йо-йо 3. Майка ти, йо-йо 3. Оставете бе, се наям, бе, хора. Опитвам се да направя крип, полагва ми като гъс и не знам си какво. Стига! Котката ви откача, вие ви пречите. Милост. Мърдай. Наяс. Сега умирам. Мърдай, бе! Дай да се наям и тогава си ме би колкото искаш. Остави ме да се наям, бе, момче! Дай да се наям с Golden Apple и това е. Не едно Apple, просто се гледа чата. Как е възможно? Си... Някой си повърня да ме бият отзад, откъде. Но оставете ме да се наям, бе! Сами ела. Не можеш да ме оцелиш. Убийте ме! Оставете ме да се наям, бе! И ме биха. Това мисля да е всичко от клипа, понеже виждате няма много хора. Мислих да играем и други игри. Първо да е мини-геймс. Hide and Seek, Hunger Games, Skywalks, Split, Color Watch, Parkour, X-Run. Можеше и Dragon Escape. Ами не ми се занимава Hide and Seek са. Дали да се снима една игра на Hide and Seek? Добре, Hide and Seek, видял се. Исках да направя минигейм и ще направя минигейм, точка. Да ХНС. На ХНС съм ХНС. 4, 3, 2, 1. Аз не съм сикър, fuck yeah, аз съм печка, fuck yeah. Ще се скрия. Не искам да ме бият. Котката ми пречи. Солидни се, бе. И сега докато чакам цигър, ще пусна котката ми.
клипът ще стане много дълъг. Ако не, ще го разделя на две части. Кит, ПВП и ХНС. Ще кача първо ХНС-то. Ама ми свикали само да си махна тъбкоци. Охо, аз съм сега в страни. Още от Кит, ПВП-то съм си така. Ще ми скина трава. Къде е мръсния сикър? Не го виждам никъде. Кой е сикъра? Ехо. Не съм и аз. И 190 секунди свършва. О, ще стане дълъг клип, ще го разделя на две части. Ще ги преработвам отделно. Имате късмет, че не сме по-късно на училище, защото сме втора смяна и сега има тъпи клубове. Няма да ме намерят, макар че съм на най-очевидното място. Вижте ме, аз съм Печка. Печкица, печица, печицица. Аз съм на очевидното място. Очевидното място 141 секунди свършва. Сика го дойде. Ще ме намери. Омага, как ме пропусна? Как ме пропусна? Аз съм Печка сред дърво. Как ме пропусна? Абе. Имам само един дървен меч с енчант No back no, плюс 4 атак демидж. Плюс 4, това е свърх малко. Преди, че в един сервер, майка България, моят меч е Unbreaking 3, Sharpness 4. Fire Respect 2. Така че AP е 12 Не, 12, не знам колко демидж, 12 беше нещо, но не знам, или 5, или... Печка. Фугнас. Ти. Хайде ги двама си, къде един толкова ги се звее. 65 секунди. 100. О, има предвид такива листа. Си, как е скучно ми е да стоя на едно място. Искам да те пребивам до смърт, братче. Долу в коментарите може да напишете на какви други мини игри искате да снимам. Мартинката 04, ще го смажем, той е много зле, аз съм на най-очевидното място и не ме намери, макар че мина покрай мен точно до мен. Не се усети, тая фурна е подозрителна, но не е подозрителна. Аз няма да се видя, защото съм бързи. 3, 2, 1, fuck yeah. И спечелихме. Добре, това мисля да е всичко от клипа, надявам се да ви е харесал.